Палестинското ислямитско движение Хамас избра новия си политически водач Яхия Синоар. Той застава начело на групировката след убийството на Исмаил Хания, който бе ликвидиран от Израел в Техеран на 31 юли. Синоар бе главният ръководител на крилото на ислямитското движение в Газа. Той е смятан за организатор на нападението срещу Израел от 7 октомври 2023 година, което стартира войната срещу Хамас, превърнала се в геноцид над населението в анклава. С изборът му за главен ръководител на Хамас се очаква напрежението в Близкият изток да нарасне, тъй като Синоар е много по-радикален от останалите лидери на групировката и да се преговаря с него ще бъде много трудно, посочват анализатори.